Циститът представлява възпаление на пикочния мехур, обикновено причинено от бактериална инфекция. Други причини може да са гъбички или дръзнещи химикали. По-често циститът засяга жените, поради наличието на покъса уретра, спрямо тази на мъжете, което улеснява навлизането на микроорганизми в нея. Най-често симптомите на възпален пикочен мехур включват болка и чувство за парене при уриниране, затруднено и болезнено уриниране, често уриниране с отделяне на малко количество урина. Кръв в урината не винаги може да се види, понякога се установява само чрез изследване на урина. Болка в долната част на корема или долната част на гърба. Умора и неразположение. Леко повишена температура. Домашно лечение при цистит. За щастие, съществуват редица естествени средства и билки за лечение на цистит, които освен, че може да ускорят лечението, намаляват риска от повторно настъпване на такава инфекция. Правилната диета е една от първите стъпки в терапията на цистит. Елиминирането на някои храни от менюто и увеличаване количеството на други може значително да облегчи симптомите на цистит и да ускори лечението. Необходимо е да се изключат храните, които често влошават хроничните възпалителни заболявания. Такива са захар и сладкарски изделия, млечни продукти, пържени храни, кафе, газирани напитки, шоколад, алкохол, цитрусови плодове, домати. Препоръчват се пълнозърнести, пресни, нерафинирани и непреработени храни. Всички плодове, зеленчуци, бобови, семена, ядки, зехтин, риба. Задължителен е приемът на около 3 литра вода или чай на ден. Водата е отлично средство за пречистване на пикочните пътища и подобряване на диурезата. Поддържайте този прием на течности 3 дни до отшумяване на симптомите. Червена боровинка. Сок или добавка от червена боровинка предотвратяват захващането на бактериите за лигавицата на пикочния мехур и улеснява отмиването им и отделянето им с урината. Смята се, че бактериите, отговорни за настъпването на цистит, притежават тънки, наподобяващи косъмчета, израстъци, фимбрии, посредством които се залавят за лигавицата на пикочната тръба и се разпространяват към пикочния мехур. Съдържащите се в сока киселинни вещества увреждат този фимбриален апарат и нарушава способността му за задържане върху лигавицата. 50 мл неподсладен сок от червена боровинка е подходящо средство за ежедневен прием с цел предотвратяване на инфекция на пикочните пътища. При наличие на инфекция може да се приема по 1 чаша сок на ден. Особено изразено е действието на сока от червена боровинка в случаите на често повтарящи се или рекурентни инфекции на пикочния мехур. В началото на заболяването особено ефективна е следната комбинация. 3 лъжици червена боровинка, 1 лъжица коприва, 1 лъжица липа, 1 лъжица лайка. Билките се поставят в литър вряла вода и се оставят 1 час. Пие се 2 чаши, 3 пъти на ден, преди хранене. Черна боровинка. Черните боровинки също се използват за превенция и лечение на инфекция на пикочните пътища, като подобно на червената боровинка те засягат фимбриалния апарат на бактериите. Сокът от черни боровинки е с малко по-остър вкус, затова може да се смеси с гроздов сок или сок от ябълка. Може да се приготви отвара от черни боровинки, като 3 супени лъжици плодове се варят в 1 литър вода, 20 минути на слаб огън. Прецежда се и се изпива получената отвара за 1 ден. Може да се приема вместо вода. Мечо грозде. Това е добре познато средство при бъбречни заболявания и инфекции на пикочните пътища. Действието на тази билка включва успокояване на болката, разширение на пикочните пътища, почистване на пикочните пътища от попаднали в тях бактерии. Може да се използва като отвара, приготвена последния начин. Супена лъжица от изсушената билка се накисва за 1 нощ в половин литър вода. Сутринта се вари в продължение на 5 минути. Прецежда се и се приема по половин чаша, 4 пъти на ден след хранене.
Тъй като действието на мечото грозде е по-добре изразено при алкална урина, се препоръчва добавянето на 1 чайна лъжичка сода бикарбонат. Ако сте намерили този видеоклип за полезен, моля абонирайте се за канала Моето здраве. Споделете го с приятели, за да помогнете на повече хора.